сега отиваме в град Багдала. Това е родния град на Мария Магдалена. Это очень красивый участок русской миссии, в котором есть радоновые источники. По преданию, в одном из так, источников Господь исцелил Марию Магдалину. Там в Магдала се намират минерални извори и по преданието се говори, че в един от тези извори е селил Господ света равнопросна Мария Магдалена. Днес с вас ще посетим археологическия парк Магдала. Магдала е древен галилейски град, откъдето била родом света равноапостолна Мария Магдалена. През 2006 година голяма площ на брега на Галилейското езеро била закупена от католическия орден Легионерите на Христа за изграждането на голям център за поклонение. В древност, според израелския закон, преди да се построи сграда в исторически район, задължително се правят археологически разкопки, което и довело до откриването на древна Магдала. В Евангелието на Марк този град се наричал Далманута. Далманута или Далманутан е място споменато в Евангелие от Марк, 8 глава 10 стих. Точно след второто чудо на Христа, където преумножил хляба и рибата и наситил с тях 4000 души. В околностите на Далманута Иисус е срещнат от фарисеи, които искат от Него знамения и личби от небето. В Евангелие от Матей 15 глава 39 стих се казва: «И като разпусна народа, влезе в кораба и пристигна в пределите Магдалински». Според тълкуванието на професор Лопухин, вместо в пределите Магдалински, при евангелист Марк пише в пределите Далматински. Августин не се съмнява, че това е същото място, само че с различно име, защото в многобройните кодекси, а също и в Марк, то е написано Магедан. Но защо тогава едно и също място се обозначава с различни имена? Преди всичко, нека отбележим, че правилното четене в Матей не е Магдала, а Магадан. Така е и в Синайския кодекс, древнолатинските Сиро-Синайския. Смята се, че думата Магадан или Магедан е идентичен с Магдала, съвременен Мечдел. Магдала означава кула. Това е било името на място на западния бряг на Галилейското езеро, може би споменато в книгата на Исус Навин. То е било родното място на Мария Магдалена. Защо е било наречено и Магадан, не е известно. За самия Магадан не се знае нищо, ако не е бил идентичен с Магдала. Повечето пътешественици са смятали, че Магдала се е намирала на 5 версти северно от Тавириада, където сега се намира село Мечдел. По-настоящем той е малко селце. В него има до половин дузина къщи без прозорци с полски покриви. Сега тук царят мързел и бедност. Децата тичат по оголи по улиците. Далманута, спомената в Марк, очевидно се е намирала някъде в околностите на Магдала. Ако това е така, в свидетелствата на евангелистите няма никакво противоречие. Единият нарича мястото, където Христос и учениците му пристигат с лодка – Магадан, Магдала. А другият посочва място в близост до него. По свидетелство на еврейския писател от първи век Йосиф Флавий, Магдала е един от най-големите риболовни центрове по бреговете на Галилейското езеро.
Градът достига особен разцвет през периода на римското владичество, съвпадащ с времето на земния живот на Спасителя. Археолозите предполагат, че в началото на първи век това е бил укрепен град с павирани улици, много обществени сгради, водоснабдяване, форум, хиподром и кула, в която най-вероятно се е намирал римски гарнизон. Основната находка на археолозите през 2009 година е Магдалската синагога. Това е най-старата синагога, открита при разкопки в Галилея и една от седемте синагоги от първи век в Израел. Тук идвала Мария Магдалена, както и всички жители на града. Тук съботните дни проповядвал и самия Господ, както правил и в другите синагоги в Галилея. Синагогата била открита в северната част на града, където очевидно през първи век се е намирал еврейския квартал. Учените успяли да пресъздадат облика на древната синагога по оцелелите й останки. Те установили, че стените на сградата са направени от базалт. Площта на основната зала била повече от 120 квадратни метра. В близост до стените имало пейки за посетители. Подът бил украсен с мозайки, а стените са били украсени с фрески. Шест колони поддържали дървен покрив, покрит с бял цимент. Стаята от южната страна на синагогата вероятно е била място за съхраняване на свитъците на Тората. Най-ценният артефакт, открит в руините на синагогата, е така нареченият камък от Магдала, който представлява правоъгълен варовиков монолит с формата на ниска маса на четири крака. Този камък бил част от поставка, на която се развивали свитъците на Светото писание. Повърхността и страничните ръбове на камъка са украсени с релефни мотиви. На една от тях е изобразен Менора, или еврейски седмосвещник, един от най-старите символи в юдеизма, останал трайна емблема на еврейския народ през вековете. Това е най-старото релефно изображение на Менора, намерено някога, изобразено подробно и точно, което позволява на учените да предположат, че авторът му е човек, който е видял със собствените си очи светилника в Йерусалимския храм. Колоните, изобразени отстрани, символизират двете колони, стоящи при входа на Йерусалимския храм, които от времето на цар Соломон се наричат Боаз и Яхин. Двете големи амфори служили за съхранение на маслото за светилника и за вода, с която свещениците, след като запалвали светилника, умивали ръцете си. Другите две страни на камъка изобразяват сводести входове към Светая Светих. А на обратната страна е изобразена конструкция с колони и две колела над геометрична фигура под формата на пламъци, представящ ни Светая Светих. На върха на камъка е изобразена листна розетка, състояща се от 6 венчелищчета, заобиколени от 6 други еднакви венчелищчета и 6 сърца. Символичното значение на тази розета все още не е установено, но числото 12 може да е свързано с редица библейски предания и видното място върху камъка показва, че има голямо значение. Така камъкът Магдала се явява най-ранното известно художествено изображение на Втория Йерусалимски храм. В синагогата е открита и монета, изсечена през 29-та година. По време на разцвета си, Магдала бил важен търговски град. Това сведение дава обширния и добре проектиран пазар, открит от археолозите.
Централната кълдъръмена улица от източната страна е населена с магазини, в които вероятно продавали всичко от керамика, тъкани изделия до пресни продукти. Град Магдала по-гръцки се нарича Тарихея или място за усоляване на риба. Разкопките в Магдала потвърждават, че жителите на града са се занимавали с риболов и преработка, а именно усоляване на риба. В този вид рибата се доставила в Рим, столицата на Римската империя. Значението на риболовната индустрия на Магдала може да се види в няколко от тези магазини, в които били изградени басейни с различни размери, за да съхраняват дневния улов и да го показват на клиентите. Едно от най-впечатляващите открития на пазара била високотехнологична водопроводна система, която давала на магазини индивидуален достъп до прясна подземна вода. Очевидно, Магдала е била влиятелен и проспериращ град, както се вижда от изящно украсените сгради, намерени тук. Южно от синагогата, на улицата, са разположени няколко сгради, идентифицирани като домове на богати търговци от Магдала. Тези имения са били павирани с цветни и сложни мозаични подове, които могат да се видят и днес. Друга впечатляваща особеност на града са четирите мивки или ритуални басейни, които са най-ранните открития в страната, използващи течаща подпочвена вода. Изящното водопроводно оборудване на тези мивки е още едно доказателство, че Магдала на времето е била един от най-напредналите в търговско и културно отношение градове. Впечатляващото е, че те функционират и до днес. Оживената риболовна индустрия на Магдала изисквала значителни запаси, които били открити от археолози в покрайнините на града. Останки от голям пристанищен склад се намират до голям каменен кей, който сега се намира във вътрешността, на сушата, но преди 2000 години е бил на брега на Галилейското езеро. Сутеренът на този склад все още пази няколко съда за съхранение на керамични изделия и е разделен на отделни помещения. Света Мария Магдалена, отивайки да проповядва Възкресението Христово далеч от Галилея, не видяла трагедията на родния си град, който претърпял ужасно разрушение по време на годините на антиримското въстание на зилотите. Градът е окончателно разрушен през 67 година по време на еврейската война. Йосиф Флавий, който ръководил отбраната на Галилея, усилил укрепленията на Тарихея, но градът паднал при настъпването на легионите на римския командир Веспасиан. Жителите на града в страх и паника се втурнали към лодките и отплавали от брега в търсене на спасение, но никой не избегнал злата участ. Някои били убити, други заловени и убити, други поробени. В ранновизантийския период родното място на Мария Магдалена става обект на поклонение. Тук на мястото на родния дом на равноапостолна Мария е построена църква, за която споменава първият руски поклонник на 12 век игумен Даниил и други поклонници. Точно на юг от руините на еврейската Магдала, на територия принадлежаща на францисканците, се извършват разкопки на римовизантийски град. Той бил разрушен от земетресение през 8 век. По предание, първата църква в чест на света Мария Магдалина е построена от царица Елена. Намерена е мозайка, принадлежаща на един от храмовете, но достъпът до тези разкопки все още е закрит.
След завладяването на светите земи от арабите, градът не бил възстановен и пределите Магдалински тихо и безшумно обрасли с крайбрежни тръстики и запълнени с слой над слой, свличащи се камъни от надвисналите над Магдала скали на планината Арбел. Зад археологическата зона на брега на Галилейското езеро е построен католически религиозен център с храм. Интересен е женския атриум, където вътре в него са разположени 8 колони, 7 от които са посветени на жените, споменати в Евангелието – Мария Магдалена, Сусана и Йоана, Марта и Мария, Саломе, Мария Клеопова, много други съпруги, последователи на Христа и дори тъщата на св. Апостол Петър. Осмата колона е посветена на всички жени в историята на човечеството, които живеят с вяра и обичат Господа Бога. Стените на атриума са боядисани в цветовете на фреските на Магдалинската синагога, а на пода има и мозаичен орнамент от синагогата. Забележителен е олтара на църквата, който е направен във формата на лодка, в памет на това, че на такъв плавателен съд Христос плавал в морето с учениците си. На долния етаж на сградата се намира параклисът на срещата, който е построен на древния пристанищен пазарен площад от първи век и построен по модела на Магдалинската синагога и е посветен на евангелската история за срещата на Исус Христос с жената, която 12 години страдала от кръвотечение. Изображение на това трогателно, чудотворно докосване на болната жена до края на дрехата на Спасителя, след което била изцелена от недъга си, се намира зад олтара на параклиса. В православната традиция тази евангелска жена ни е известна и като света правена Вероника от Палестина. След изцелението си тя поставила в близост до дома си статуя на Христос, до която израсло дърво, което чрез плодовете, корените, кората и листата си започнало да изцелява различни болести. Вероника била благочестива християнка, прославена след мирната си кончина в лика на праведните. Паметта й се чества на 25 юли. Въпреки че от древна Магдала археолозите са открили само 10%, родният град на Мария Магдалена вече предоставя на поклонниците възможност да видят автентичното родно място на Мария Магдалена, където могат да се разходят из местата, където нашия Господ Исус Христос е проповядвал, и да се запознаят с живота на хората, които са чули проповедите на нашия Спасител.